Здравейте! Добър ден на всички! Ангел Иванов съм, вашият преводач, консултант и посредник. Извинявайте за гласа ми, малко съм прегракнал. Днес се намира в Даунпатрик, в къщата на едни мои клиенти. След малко ще ви ги представя. Днес успяхме да свършим хубава работа с тях. Изкарахме им шеркод за много кратко време. Мисля, че са останали доста доволни от услугите, които предоставих. С течение на времето ще се постараем да преразгледаме техните апликации за уседнал статут, но това, разбира се, няма да стане от днес за утре, ще отнеме време, ще преразгледаме цели техните случаи. Разбрах също, че съпругът на клиентката ми се занимава с един друг човек, който му правил статута. За съжаление, днес няма достъп до своя статут, защото този човек, който му правил кода, си подал своят номер, което е изключително неправилно. Моля, пазете се, не си давайте личните данни на когото и да било. Винаги изисквайте от хората, които правят вашите статути, да поставят вашите номера и имейли в апликациите. Иначе, вие няма да имате достъп до тях. Хората, които го правят, искам да знаете, че това е незаконно, неправомерно и вие може да подлежите на съд, ако някой се оплача от вас. Моля ви, пазете се от тия неща. Така, с две думи да ви представя така Ганка. Аз съм Ана и съм много доволна от това момченци. Дойде за секунди и ми изкара шаркода. Ние дед го чакаме по седмици. Той е за минути, секунди и вече имам шаркод. Благодаря му много. Бог да го благослови стократно. Амин. Най-вече Господ да бъде с него. Да помага се така на хората. Искам да ви представя също и съпруга ти. Искаш да кажеш две-три думи? Казвам се Ганчо. Много благодарим за Ангел, че пристигна от Даунпатрик и помогна на моята жена само за една минута. Да бъде жив и здрав и Господ да ги благослови с цялото семейство. Амин. Не спирай. Така. Искам да ви представя моя приятел Станко. Здравейте! Станко, искаш ли ти няколко думи да кажеш? Да, разбира се. Аз също мога да кажа едно голямо благодаря на Ангел за всичко това, което прави. Нали. Всички, които ме познават, нали, мога да ги приканя към това да се доверят на моя приятел Ангел, защото нали, не само заради самата реклама, но основата на това, че той работи наистина професионално в всичко това, което се занимава. И затова апел към всички, които имат нужда. Няма значение било за шеркод или каквото и да е било. Всички, които са в UK като цяло, ако имат нужда от нещо, обърнете се към Ангел. И наистина ще бъдете благодарни за всичко, което прави и доволни, защото той се занимава професионално в това. Затова бъдете сигурни в хората, които се занимават с вашите лични данни, документи и така нататък. Благодаря ти, Станко. Хора, благодаря ви за отделеното време. Имайте хубав уикенд, благословен уикенд. Пазете се и нека Бог ви благослови. До скоро. Чао!